Що дишаш толкова тежко? Приготвил съм си пищовите. Аз... Защо дишаш толкова тежко? Ще ти кажа. Според мен е доста голяма част от хората, които трябва да са тук срещу тебе на изпит. Да. От парламента те не могат да се качат 7 етажа пеша. Да. Нямаме асансьор. Да. И аз вчера се обажа на това, след една седмица му уби екипа ни. След това му се обаях в петък спокойно. Такова вчера му се обаях, кам, ще пратя хора да те набият. То е редно. Разбира се, шегувах се. Трябва да пратиш баби. Днеска, днеска му се извиних. Му казах, добре бе, не мога ли малко така, по-така? Той пощава, знаеш защо си е досега? Защото той ми казва, вие какво работите всъщност? Вие не създавате продукт. Така ли? Да. Значи със сигура джията ми оставя на мен, че не създавам продукт. Аз се опитам да му обясня, аз задавам въпроси и основният въпрос в момента е, защо нямаме шиба на сансьор? Господин Карбовски, това е проблема, че абсолютно всички в момента изземват други функции. Да, значи, кой изземва асансьорджията? Асансьорджията ти обяснява ти какво правиш и какво не. Да. Той от кога разбира от това нещо? Днеска съм ти не, тук... Той от кога не разбира от неговото нещо, защото това е фирма Елева или Евала, не може да се така се казва. Сигурно фирма Евала се казва, нали? Той си казва Георгиев и ние бяхме една седмица. Тук напред-назад Елена Поптора от други гости, катериме се пешица, разбираш. Той чука и тропа и влиза това и в ефир. Да. И накрая заседнахме. То това е. Като не решаваш един проблем в една сграда, накрая засядаш, а още по-лошо. Пропадаш шахтата. Да, пак е добре, че си заседнал, не си пропаднал. Не съм аз заседнал. Екипа засяда, а тук всички плачат, че имали багаж да катерат, а някой пише, защото Карбовски е много дебел, затова има нужда от асансьор. Аз лично не го ползвам. Но мъкнеме камери, други работи, повиста. Ето това е основният проблем в момента в държавата и то от 20 години насам, че всеки взима друга функция, не си върши неговата работа. Да. Затова съм ти на гости. Днеска съм ще бъда в една друга светлина, в която хората въобще не ме познават. Подпалил нещо тротинетката и понеже не иска да си хаби неговото предаване, да говори социално важни неща, идва тук, където хората идват с проблеми. Аз няма къде да отида с моите проблеми, затова аз споменавам за асансьора от време на време и то чак като кипна. Така, аз съм Мартин Карбовски, това е YouTube канала на Карбовски, при мен е Супермен. Що си Супермен в Viber? Щото се надявам да бъдем такива, за да може малко да поместиме тази планета и това по-скоро не нашата планета, а наша държава. Филипе, бъди Левски. Левски помества планети и империи. Супермен, какво? Това е само кино. Само ще ти кажа, Левски, дойде време, живееме във време, не е дошло... Сега ще стана много тъжен и много крив човек и да знаеш, ако викам и псувам, не е към тебе. Добре. Просто ти си днес с мене. Да, мене съм даже трябва тебе псува, да сложим едно стъкло да не те плюя. Слушай, излей. Започвам от Левски. Да. Проблема е, че герои станаха престъпниците, а нашите герои вече не се познават. Така. Имали сме присъствие. Присъствието е всъщност като присъства тук твоята колежка. Да. Но като те бъд и като те бият, това не е присъствие, да. А си роб. Mm-hmm. Нали, да ги уточниме тия неща. Okay. И оттам нещата започнаха да се завъртат и дойдохме до момента с реалити с джендерите. Аз не имам против кой какво си прави в къщи на затворена врата. Моля ви за пегил. Да, да си го правят както пожелаят, но... Трябва да живееш така, че да не пречиш на другите. А ние в момента даже не живееме, а постоянно живееме да пречиме на другите. Това са общи хибридни приказки. Какъв ти е повода? Дай по-конкретно. Повода ми е... те са много поводите. Търпа. Без асансьор. Седмица и нещо. Ти в момента се подиграваш това нещо. Не се подиграм, аз иначе трябва да се разплача. Неща. Защото идват... Оставят някакви чаркове, тръгват си. Асансьора не работи. Идват, вадат човека, заключват асансьора, то не е лесно да заключим асансьора и да не работи. И това е цяла седмица. И когато ние сме учтиви, любезни, казваме, айде приятел, дай да опитаме, може ли утре, той почва да ти обясня какви проблеми имал той. Неговия екип го подвел, нещо такова. Ето. А той е шеф на фирма. Ето. Ние му плащаме, това забрах да кажа. Хубаво е да кажа. Все пак, ние хем плащаме домоуправител, домоуправител плаща на фирма за асансьори. Ни домоуправител днеска ми дига, неделя е, ясно е, ни в събота мога да говориш с тоя, а в петък човека обещаваше, каза, да, така беше любезен горе-долу. И аз бях любезен. В събота вече не мога да бъда любезен. Днеска е неделя,
Ти не трябва да си любезен. Какво те вълнува? Какво толкова? Ти си караш коли, ти изкарваш добри пари, какво ти става? Асансьора е точно това, което се случва с нас в живота. Всички майстори на автомобили, всички продавачи на автомобили, всички хора, които правят пътищата. Трябва да разбереме всеки един от нас. Какво се случи с нас хората, че нас не ни интересува, бе, човек? Гледам по новините, некакви циркове се разиграват. От 15 години насам всички тия хора, дето ние им даваме заплати там на жълтите павета, то е елементарно. Той ходи на работа, взима заплата, за да работи за нас. За всички нас. Те ходят на работа, за да им гледаме ние цирковете и кой какво е казал, някакви сериали, които изминаха, турски, български, европейски сериали. Не само това, те вече казват, снега е черен. Да. И почват да те убеждават, че снега е черен. И на нас не ни пука. Ето това е проблема. Това питам аз. Значи не ни пука. Няма какво направиш. С колите, с твоя асансьор Аджия е също тук с майстора за колата. Ти отиваш. Първо си любезен. Той ти вика, той е бълък. После почва да те лъже. Истински да те лъже. Не ти смени определена част. Казва ти, че струва 3000, даш 3000, тръгваш си. После се връщаш. Той ти се дърви, ти е сърдит. Да. Ти почваш да си любезен, защото няма кой ти направи колата. Да. Моля ти се, бе, дай да видим. И в един момент той ти я бегал тук, бе. Защото висят още 20 бълъци като мен и като тебе, които чакат за асансьор или някой да им направи колата. Същото е в автокъщата, отиваш, той ти наглее, взима ти пари, лъжете, тя колата се чупи на първата минута, той ти вика, не е верно, вината не е в мене. Да. Обаче то няма коли, ти отиваш и му се молиш. Да. Платил си данъка, дал си тая година 1000 лева за данъци за автомобила ти. В същото време Гошо е от не искам да обиждам никой. Гошо от Враца, от Шумен, от Перник, плаща там данък, обаче живее в София. И обратното, нали, некой живее отдолу му към Марци, му отишъл в града, паркира 5 коли, защото едно време на едно семейство на 5 човека имаше една кола. Сега на 5 човека има 6 коли, 6. Защото едната е счупена и седи резервна. Да. Като му викаш, мръдни си, а той ти се дърви. Тук е била на деро ми къщата, тук аз съм си нел, аз съм си платил. Чакай бе, господин играч, разкарай толкова не, в който е ясно, че той никога повече няма да бъде автомобил там. Друго, после, бордюри, дупки, това било негово, това било негово. Ти мъчиш се нещо, подсадиш едно храще, той си фърля фаса, фърля си букука, ти му правиш забележка, ти си виновен, че си му направил забележка. Той ти бие два шамара, ти се обаждаш на полицията. Да. Полицията, най-много полицаи има, не имам нищо против тия момчета, защото те не са лоши. Знаеш ли що? Те са такива, защото тя заплатата му е толкова жалка, че то е смешно. Те нямат уважение към него. Не е това. Ти току-що каза, че двама се ударили сега на Симеоновско и полицията минава и ги подминава, има друга работа. Да. Той вика, тия не са тук. Ма слезни ги премести. Аз слезнах да ги преместа, да им кажа какво да направят. Това ли е моята работа? Като се ударят коли, аз слизам и почвам да бутам, защото отзад се образува огромна тапа. Да. После ще ги блъсне някой шишко. И там вече, ето това е моята ептен тема, така в силата си навлизаме. Появяват се някакви експерти. Значи, първо, той експерт е сменил 9 партии за 3 години. След това, той не може реши първо какъв е и от кои е и за къде е. Да. Той трябва на първо место да знае, извинявай, че проява. Той е там да реши моя и твоя проблем. Да. Той с асансьора и тук с дупките. Да. А не да решава от коя партия. След това той почва да издава укази и да решава и да взима закона в свои ръце. Ще намалиме максималната скорост в града, защото кой си ти бе? Ти експерт ли си? От какво разбираш? Какво е експерт? Експерт е човек, който е учил за това. Експерт е човек, който докато е учил, го е работил и го е правил, практикувал го е и го умее. И други хора са казали, ти си добър в това нещо. Скоба, ако намалят скоростта в града, ще направят така, че хранилката да работи по-добре и няма никакъв ефект, прав ли се, върху жертви и катастрофи. Там вървях. Значи, в момента имаме прекрасни закони. Просто проблема е с контрола над упражняването на закона, не над закона. Има 100 000 ченгета. Защо не виждаме ченгета по улиците? Най-много полицаи от глава на населението в света сигурно имаме. В същото време, насякъде където и да отидеш, престъпност, битова, бият бабичките, карат с 200, нямат книжки, пияни и надрусани. Може да се реши проблема за една седмица. Скоба. По времето на социализма, на по-големите кръстовища имаше човек с шапка. Нарича се катаджия, който дигаш, ти не помниш. Да, помня много добре. Аз леко съм заварил от комунизма. Да. Имаше квартални, които обикаляха. Това са само по американските филми, мога да видиш. Да. После, като се качиха тия астри, тия хора, те се сраснаха с астрата. Разбираш, те излизат само да вземат някой коле, пак се връщат. Да, да. Ама не сте прави, момчета. Излезте, разходете се из квартала. Вижте какво става. Вижте кой кого къде бие. Така са им казали отгоре.
това отгоре е той най-отгоре, дето е, не знам кой, не ме интересува, не разбирам от партии, не ми пука, наблюдавам, само се сменят някакви хора, които нон-стоп се плюят кой е виновен, и в същото време стигнахме за тия 10 години до там, че не ги е срам. Нема срам, бе, нема срам. Аз пълна баба ми пускаше едно време радиото, сутри ме будеше за училище 6:30, слушах някакви записи от парламента, поне си говореха на вие. Сега ги гледам, те са... Те се псуват. Той е смех, бе, те се псуват. Ти трябва да учиш оттам. Трябва да имаш респект, както казах, към експертите. Кой е той експерт? Тук се явява някакъв министър ли е кафе в миналата седмица, като лека им пръст газиха тук младежите и почват. Аз ще намаля скоростта, аз ще огранича мощността. Ние видяхме, че с най-маломощния автомобил всъщност загинаха двама души. Кой? Не е проблема в това. Кой? Сега на това, на булеварда на... На Черни връх. На, не на Черни връх, на булеварда на... На Сливница, където сгазиха младежите. Да. Значи, колата е супер маломощна. Момчето и момичето. Нито е бил пиян, нито е бил надрусан. Значи къде е проблема? Проблема къде е? Всеки светофарите месец... Светофарите не работят през нощта. Не е само това проблем. Кажи. Основният проблем е, че в последните... всеки месец над 10 милиона лева влизат само от глоби. Така, тия 10 милиона лева защо не влизат обратно? В инфраструктура и в обучение. Децата не си ни се учат. В училище няма преподаване на това нещо. Значи едно дете трябва от 5 годишно, както отишло на училище, там 6, да почне да учи как да пресича. Пешеходците са част от движението на пътищата. Колкото съм аз като шофьор, толкова и пешеходец. То не се обучава това дете. Ние не имаме полигони. То е жалка картинка това нещо. Значи, било скъпо, кое е скъпо? Значи, как може господата в парламента или където и да си изпишат 40 мерцедеса? Ми пичове, изпишете си 40 най-ефтини коли и се возете с дачи, бе. Ето, говоря с марки и модели. Другите пари ги налейте в полигони, налейте ги в изпитващи, налейте ги в еди какво си. То системата е изградена само да се взима рушвет и я се руши. И после викат, има война по пътищата. Чакай сега, какво станал? То пич Семерджиев. Аз, какво е направил? Направил си, той си е виновен. Окей, обаче, знаеш ли, че абсолютно всяка седмица има умрели по пътя, който е към Видин. Обаче, да. Нека да го дават, не го дават. Що не го дават? Защото няма интерес. Без да им правя реклама, нашия екип се вози на дачия и сме взели поне 3 дачи и едно Клио от Omnicar. А добре, що не защото купите 4S класи? Ефтините... А? Първо, а? Не можем. И второ, и второ, когато човек иска да свърши работа, той не иска да кара S класа. Не е добре. Не бе, ние всички искаме в S класи, ама не може да го позволим. Не, в момента стана още по-лошо и с това искам да затворя тази скоба. Се оказа сега вече, че ние не можем да си купим дачи, както умеехме през 3 години да ги сменяме. Дачия, това е голяма газария вече. Да. Появи се джогър, който е много скъп. И ние сега си караме старите. Двете стари. Старите. Нема как. Старите. Оттам отивам. GT5. Евро, ще спреме колите. Чайте бе, пичове, като искате да правите нещо, е тия експертите, деца, псевдото, той не разбира, той не може да различи сигурно лев от десен волан автомобил, но той е експерт автомобилен. И, и най-забавното е, че тия хора, дето тук определят къде да има светофари, къде да има пешеходни пътеки, те половината нямат книжки, ти знаеш ли? Да. Че те не карат автомобили дори. И тия хора ни решават какво да правим. Ето това е жалко и смешно. И питам пак, то народ, какво ни дадоха в последните 10 години? Какво хапче пихме, че не ни пука? Инстаграма, искам да питам уния всички момчета, дето нон-стоп са в тренирата бойни изкуства, да. Целите са татуирани и в дискотеката дишат балони. Да, къде са като има проблеми? Къде са като излезне некои, излезнат записи, в които некои казва, че пак казвам, нем партии, не подкрепям никой. За какво са ви тия мускули, момчета? Какво? Седат там и не излизат. Е да се снима в Инстаграма. За какво снима може в Инстаграма? Би повече секс ти прави? И аз не разбирам. Еми не знам, то според мен от балоните нищо не става. Той е като балон. Какво да стане? Много е младежко. И това е жалката картина, в която... Тук исках това да коментирам. Де си говорим? Бедни ли сме? Бедни сме. Окей, щом сме бедни, дай да видим. Що тази държава не подкрепи газовите уредби? Що не? Ем няма да замръсяваме, ем ще се возиме с най-евтиното гориво. Не може. Евро 6, евро 7 ограничаваме влизането на автомобилите в центъра в Едикош. Чакай бе, почнете от там бе. Що некои има по 6 коли? Ма те хората искали. Ма аз искам на Абрамович яхтата, ма не става. Що не работиш с ограничения? Комунистите работеха само с ограничения. Те не търсиха решения, те ограничаваха. Това забраняваме, тук това няма да направите. И тия само прежуто ни вкарат в едни много малки двигатели вече, ако говорим по твоите част, нали? Които за мен ще изпърдяват на третата година, това не е двигател, това е мотор вече, което е усъдят под капака.
Евро 7, така да така четох. Те задължават, те не искат да направят добро, а те искат да направят на некой добро. То това е разликата. Защото като искаш, ето, напред облечение за газовите уредби. Да. Нула замръсяване, всички се возят на ефтино и всичко е наред. Българина, българите сме глупаци. Казвам, сме глупаци. Ще караме дизел. Добре бе, ето, математика, елементарно взимаш лището и смяташ. 10 на 100 дизел са 30 лева. 20 на 100 газ са 20 лева. Къде е по-ефтиното? Нали? Но не, то нема. Сега е модерно. Да имаш iPhone 14 Plus екстра, кавър, еди, какво си, и да ходиш до туалетната външната си светиш с него, да са ти модерни фанелите и дрехите да пише някакви мръсни думи на тех. Модерни, да, които... Не, ама те са истинските думи. Да. Защото твоята фанелка съм сигурен, че не струва 415 лева. Да. 20. И ето това е жалката картинка, за която съм запалил, бесен съм, кисъл съм и съкрив. И най-вече пак питам, аз и затова искам да ти задам този въпрос, да ти ги задам нон-стоп. Какво ни стана, бе, Мартине? Какво стана с тия хора? Какво стана с нас? В Гърция един влак нещо дерейлира, цялата държава обърнаха наопаки. Защото тези хора знаят, че те си дават, ти плащам. Аз това искам да питам всеки един от вас. Ако сега някой дой ви бръкне в джоба и ви вземе 20 лева, как го приемате? Като кражба, нали? Да. Ама ти като си платил данъка и някой ти е взел парите, си е наприл къща еди къде си или нещо си, тебе не ти пука, седиш си вкъщи и си викаш, какво ми дреме, бе? Тия там да се оправят. Какво значи да се оправят? Ето ти избори, дайте ги тия избори, колко пари струват? Ако струват, колко са едни избори? Колко струват едни избори на една държава? Не, доста са 80 милиона, между 50 и 80 милиона са. Не, общо всичко, дето им се раздава и на тях и отделно за бюлетин. Колко? Тока, не. 500 милиона струват ли? Официално струват на държавата към 50 милиона, 70. Не говоря за всички субсидии, билборди, реклами. Може ли ти аз нон-стоп да гледам някакви хора, които не познавам и ми викат гласувай за мене? Да. И това искам да играм. Ето да го направят официално. И тия хора са влезли в серия. Той едната партия пак влиза в парламент, след следващата партия пак влиза в парламент. А защо кам, че се превърнаха не, 10 кажа, години? Българин е глупак и той гласува за някакви кретени, които са... Ние чакаме трейдани. Дойде явно само Левски. Има никой такъв тип не политик, който се казва Нестимир. Зададе ли ми въпрос? Значи има нещо в българите, което ние много изгубихме. Аз ще ти кажа как се прави ядерна бомба. За да имаш ядерна бомба, ти трябва първо обикновен взрив, нали, за да удариш ядрото на плутония, а самия плутоний трябва да е няколко килограма, което се нарича критична маса. И ако това го прехвърли при българите, критичната маса, мислещи, намаля толкова малко, че вече не може да има взрив. Аз ти го обяснявам от гледна точка разбрахте на физиката. Разбираш? Разбрахте. Това го едно време бай точно каза, не е материал. Учиме го в 10-ти клас. И има и още нещо друго. Нарича се масов дефект. Заедно, когато са групирани нуклоните, протони и в ядрото, протони и неутрони, те тежат по-малко, отколкото ако са разделени. Забираш, те са 10 неща, да, 5 по 5, да. Обаче като са заедно тъжат по-малко, ако са разделени тъжат повече. Това се нарича масов дефект и не е обяснено. От физиката може би е нещо квантово. Масовият дефект при нас е такъв, че, връщам се на нацията, ние по-отделно имаме много по-голема тежест. Нали? Ние по-отделно сме си по-важни, ние сме си егото, ние сме си българи, ние за мене си в моята къща, моята ракия, моята салата, моята жена. Заедно ние олекваме, ние не струваме, защото се непрекъснато се дърляме, караме, мринкаме, всичките спин, които носиме, това се заряда на частиците, той се хаби за глупости, разбираш. Цялото това електричество, което може да създаде този протон. Приемаш, че в нацията, в един народ, хората са като протони и електрони. Те се събират, спорят, правят нещо, но те правят ядро. А ние сме като взривени, ние сме разпрашени. Тоест ние нямаме общ интерес. Ние имаме общ интерес, но първо не мога да дефинираме и второ много лесно се връзваме на провокации. Минава един буклук, подвиква ти нещо и ние с тебе се сбиваме. Разбираш? И това... добре, и какво следва тогава? Какво трябва да направим? Тия хора... Значи, нали, масата се контролира от медиите. Нали така, общо. Тук, така. Да. Само да искам да кажа е това нещо. За мене въобще не те четкам. Аз, ти си крив човек, странен си, различен си, но си професионалист това, което правиш. И всички професионалисти са така. Трима, аз ти кажа. Има трима журналисти, които се открояват за момента в България. Ти,
Ахчиева и Цанов, защото казвате нещата, каквито виждате. Не, така, имаш Дачков, имаш Волгин, не дей да... Добре, обаче, да, що аз не ги знам Дачков и Волгин? Защото не са в телевизията. Ама аз съм, виж, не в телевизията, аз не ги... Аз, не, не другите, мрежата, и другите да, двама не ги знам от телевизията. Сега въпросът къде е? Точно това е проблема, че аз съм извадка на масата. Ето, масата не знае. Просто, нова телевизия, да. BTV, канал 1. Да. Значи, какво става? Аз ако съм достатъчно умен и съм тарикат, взимам едната медия и ще дават каквото искат за мене. Аз съм най-добри, аз съм най-готиня, аз не съм откраднал нищо, аз не съм взел нищо. Гласуйте за мене. Аз ще ви оправя. И ни оправят. Те ни оправят още от сърчето, както дойде, каза, ще ни оправи и ни оправи. Виж, в медиите, особено в епохата на Борисов, има ясен заговор. Ще правим каквото трябва и каквото ни казват, и този заговор е срещу истина. Той вече дори не е срещу обикновения човек, народа или нещо да ни излъжат. Те просто не ни казват истината. Това е все едно в една война, да даваш само едната страна, колко е героизирана. Това е вече пропаганда. Това е много, много страшно. Карбовски, искам да те попитам нещо. Даже и като ни дадат истината, ти слушаш лично с ушите си, вчера си пуснал запис 4 часа. И какво? Некой нещо направи. Вече хората от тогава по степен им е писнал, че тех не им дреме. Той си, аз си слушам, он я му взима 10 къщи. Той му казал напри това. И какво от това? Това ако се случи в Гърция. Минали имаше някакъв запис с един глас, който казва тия 100 къщи са за мене. Не знам за какво говоря. Он я вика, тия какво си ми говорят, той ми се наврел до парата и се върти. Тия всичките думички, ако излезнат в публичното пространство в Гърция или в Германия или в която и да е друга държава, какво ще се случи? Филип говори, аз си се опитам да разбера дали съм прав, дали съм те разбрал правилно. У нас падат камъни. И понеже трите телевизии не показват падането на камъни, понимаете, си вика, абе, падат ли наистина камъни? Абе, те май не падат камъни. Мисля, че е рами. Ето така се получава това. И накрая камъни се отрепват някой, нали? Колкото и малко или рядко да падат, или на гъсто да падат, те убиват някого. Ние викам, случва се. И малко пропищяваме ти и аз, примерно. Всички други продължават да викат, абе, то... Дали па падат камъните? Тия неща са хибридна война. Не мисля, че камъните, които падат, са точно толкова опасни. И се започва един разговор в прозореца на Овертон, където се оказа, че падащите камъни са считано полезни за здравето. Това се случва в момента, ти разбираш ли? Те казват, няма нищо по-нормално от това, едно правителство да съобразява шефовете на служби с еди кое си посолство. И в този момент мен очите ми стават такива, нали? Асен Василев май го казва. Ще съобразиме шефовете на служби, те са информирани вече, знаят. Ще ги консултираме или нещо такова. Това нещо трябваше, ако имаше народ и медия, да се каже, вижте, това е ясно национално предателство. Нещото е казал Костадинов. Не, а защото това е ясно национално предателство. Или обратното, давам друг пример. Някой вземе да каже, ние съобразиме това решение, какво ще правим в нашето предаване с съветското посолство, руското, извинявам, аз явно живея много по-назад. Аз смятам да се обадя тук на Митрофанова, за да питам дали да поканим фицата от Бричка у нас. Защото той пъж вземе да кане срещу руснаците, нали? И тогава те ще блъвнат тук, ще ме залеят с катран и перушина. Понеже аз съм се уж съобразявал с посолство. Те го казват, че се съобразяват с посолството на ниво, където държавата трябва да се управлява и най-големите тайни на държавите, които ние с тебе не знаем, ще ги знаят в посолствата. То няма да е само едно. И това ми се представя за нормално. Това ми се представя за грижа за държавата. Това в момента е феноменалният хит. Ние вече живееме в не просто антиутопия, а в сюрреализъм. Разбираш, часовниците приличат на яйца. Да. И аз затова искаме сега да питам. А ти си въодушевен от тайните. Кои тайни? Той имало ли е в изминалите от 90-та година насам некой нещо да ни е поискал и ние да не сме дали? Не, не, има. Кое? Нещо много важно е. Кирил Петков даде оръжие на Украина тайно от парламента и от народа си. Това ние преглътнахме. В момента ще преглътнем, че дава... Това оръжие, за това да оръжие, даде некои... Сме го платили ние през данъците. Как ето, не искам да питам. Не ме интересува дали е Киро, не ме интересува дали е Бойко, не ме интересува дали е царя, не ме интересува дали който иде. Нали, пак аз питам. Аз като обикновен човек, моя данък с тези пари работят тия хора. Да. Те, защото те са най-умни, най-интелигентни, те са експерти, те знаят как най-правилно да ги разпределят. Правилно ли е така те да ги разпределят? Това е моя въпрос. Виж, ние сме в една ситуация, за която говориш при много време един човек, той си каже Сидеров. Ние му се подиграхме. Той каза, България е колониално зависима.
И аз викам, сега Воле, не чакай толкова, нали? Сега все пак имаме държава, имаме това. Ама извинявай, че те прекъсвам, ама колониално, най-лошото колониално, защото ако отидем в една Панама, тя било колония на Америка, но те са вложили и страната е готина, а в нашата само се взима. На нас никой нищо не ни е донесъл е толкова. И нашата колония е най-гадна. Идват, взимат каквото им трябва и всичко се изсвърля. И аз затова питам, какво следва от тук нататък? Какво ще се случи? Изпразване от съдържание, изпразване от население, изпразване на България от самата България. Това следва, защото трендът е абсолютно ясен. Няма никой намерение да прави държава България. Може би само ДПС. ДПС, представи си, с техните двояки и дволици номера. Те казаха, нека да преосновем държавата. Това също никой не го забеляза. Аз обсъждам ДПС и политическа ситуация с Филип от Бричка. Между другото, като дойдат тук експерти истински по държавата или журналисти, колеги, аз усещам как леко се гърчат. Филип, ама разбира се, че се гърчат. Поне е така отдолу от народа, от масата и вика... Аз съм едно, винаги съм си мислил, че съм по-малък и че се съм си на 20, вече удъртях, докато гледам тия циркове. И просто моята работа винаги е била и с колите такава, аз да представя народа. От тоя човече, за дето отишъл е бачкал, изкарал едни пари, купил си е телевизор, искал е да яде, искал е да живее малко по-добре. Даже виж как си задявам, не искал, а искал. Щото на улицата е така. И това питам, не до кога. Проблема, аз пак казвам, не е в уния, дето разпределят парите. Проблема си е явно в нас, защото ние си траеме. И явно, що ми бърка Гошо в джоба и ми взима моите 5 кинта и той решава какво да прави с тех, явно аз съм бълъка. Да. Щото си седа в дискотеката или на барчето и на сладкарницата, ям си тортата и викам, това е. Като ще се върна на асансьора. Аз съм бълъка, защото плащаме общи разходи. Точно така. Аз между другото съм закъснял тук с общите разходи, защото бехме доста 2 години без работа. Нали? Но аз продължавам все пак да се опитам да се... Аз съм длъжник на дом съвет. Ти разбираш. И въпреки това аз плащам. Смятам, че се брои. Ако трябва сега за асансьор ще извада аз само и само да го плата. Разбираш? Аз плащам за асансьор. Нямам асансьор. Моля се за асансьор и получавам ругатни и заяждания. Аз съм уж клиент. Ама ти чакай, още не си влезнал в дебрите. Сега най-вероятно то ще си пусне, ще си пусне жалба в съда. Ще станеш подсъдим, защото си го заплашил. Така ще дължиш още пари. Не се притесняй. Това ще го оправим. Аз му се извиних днеска между другото човека. Аз когато прекалявам, аз знам, че прекалявам. Въпросът е друг. За какво прекали, че си искаш твоето ли? С това ли прекали? Като му се карам, аз какъв съм аз да му се карам? Аз съм само някакъв клиент, аз нямам никакви права и никой няма да ме защити. И когато ми писне, мен ще ме арестуват. Той ще продължава да събира пари от бълъци като мен. Когато съм бил на 5 и съм направил беля, комшията ме ошамарваше и ме водеше в нас и баща ми не му се сърдеше, а ме доошамарваше. Чакай, кое е редно? Ти попита какво следва. Аз ще ти кажа какво следва. Въпреки, че нямаме критична маса като плутония, нали, като за атомна бомба, ние рано или късно ще им щупиме главите. Не. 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 Не си съгласен? Не, няма кой. Не. Не. Ще видиш. Значи, трябва човек да чете Иван Хаджийски. И там сега ще му разкаже Иван Хаджийски по най-простия начин. Как изглеждат българите в очите на Иван Хаджийски? Идват там поробителите, които и да са те, обикновено са турци, нали, в книгите, а и в историята са така. И ти взимат момчето за еничер. Да. И ти стискаш зъби, обаче имаш още 3 деца и не. Не казваш нищо. Идват и после ти взимат дъщерята. Турците отвличат, поробвате, взимат я там, смеят и вярата, ти никой няма да видиш. Присъстват. Не, сега така. После те виждат, че ти си някакъв, който си трябва да стиска зъби, но не е така. Идват и ти убиват родителите. И ти продължаваш да искаш да имаш още едно дете, имаш все пак къща, имаш някаква стока, имаш още жена. Идват те, взимат ти жената, палят ти къщата и ти пак ти искаш зъби. И нищо не ти е останало. И знаеш ли какво пише Иван Хаджийски? Идват накрая и ти взимат коча. Коча? Овцата. А това е мъжката овца. И то тогава, като се накървява, като му кървясат очите, като изпият 3 ръки, отива и ги заколва и него го заколват. Съответно, ама това е цялото нещо като приказката за солта, парите и бутоягите, нали? Която не знам дали я знаеш. Не знаеш, това е най-българската приказка. Така че ние чакаме и чак като най-вече нищо какво губиме, тогава скачаме. И Иван Хаджийски накървяване се нарича този процес. Добре, да те питам, а тогава ние с тебе балъци ли сме, че сме още тук? Да.
Определено. Цялата ми рода живеят в чужбина от 20 години. Аз отидох, седех един месец и се прибрах. Но пък не бива да говорим така. Да, защото Б започва като явно България и Б и Бълък са нещо, имат обща част. И ние трябва да опитаме така. Не бъдете бълъци, накарайте ги да работят. Ако те не искат да работят за вас с добро, скарайте се. Ако не могат да работят за вас с добро, ако се скарате и пак не стане, ще трябва да се сбиеме. Няма как. Това трябва да го приемем рано или късно. Нас ни обясняха, че ще живеем в мир и няма да има повече с кого да се бием. Не е така. Имаме врагове и този враг не е българина до тебе, а е мързеливеца, който не иска да свърши работата. И понеже за да се чисти отгоре до 8-те стълбите, трябва да убием и да бием мързеливеца, то, който е в политиката. Не е само мързеливец, те вече не са просто мързеливи. Те са такива шашкъни, такива кръци и такива глупостоговорещи хора, че просто те се заслужават тук като яга. И аз започвам от тук нататък, няма кого да чакам. Или трябва да бягам, както казва той, нали, родата ми е в чужбина, или трябва да се приема, че съм бълък и те да ме мачкат, нали, по най-османския начин, бейския начин да го кажем така, феодалния начин да го кажем така, или аз трябва да стане да се сбия. В край на краищата, той, който е станал и се е сбил, в България винаги е постигнал нещо. Нищо, че има и други мислени тази идея, че могат да те убият на празно. Няма значение. За демокрация човек трябва да се бори всеки ден. Няма как. За свободата си трябва да се бори всеки ден. За това да можеш да говориш вече, трябва да се бориме всеки ден. Освен ако ти си прав до някъде, и аз имам една вратичка. Освен ако не разбера от всички вас, че не желаете да ни подкрепяте, че няма смисъл от говорене, че всичко е умряло и аз само трябва да погреба родителите си, не дай си Боже, нали, да си погребем родителите и да бягаме някъде другаде, където има правила. И тук, понеже историята не търпи празно, географията се населва с други хора. Това е. Много е жалко и много е просто, но ние самите не желаем да работим за това, да сме свободни и обезпечени със смисъл. Много е просто. Искам да ти разкажа някои неща, свързани с автомобилите, които са пълен абсурд. Шит. То е нагло, но просто не ни прави. Свикнали сме, да, навика да ти убива обувката и да си я носиш. Да. Моята сфера е много интересно нещо. Автомобилите са... Българина го вълнуват няколко неща. Да. Нас, българите, ни вълнува. Не ни интересува къде живееме, интересува ни каква кола ще имаме и какъв телефон. Това е на първо място. Колите. Ти обичаш колите, знам, че харесваш колите, но си прекалено даже вместо сега да купиш, защо за три дачи, вместо да купиш сега, примерно, некоя стара S-класа или некой стар Майбах на 10 няма години. Няма дори да мога да мечтая за хубава кола, ако не работим с дачите. Да. Да. И виж какво става. Първо, какъв е закон? Некой като си купи нова кола, той плаща такса към... Само скоба, нямам три дачи. Аз казвам, че сменихме три дачи. Да не кажа някой, че имам автопарк от дачи, което пак си е бати богатството. Да. Купуваш си нова кола. Това никога не си се замислил на това нещо. Купуваш си нова кола. Някой я купува. Някой. Да. Я купува нова. Плаща една такса към държавата. Да. Така. Един път е платена. Караш я година, две, три, пет, няма значение. И я продаваш на пешо. Така. Като отидете да прехвърляте колата, държавата взима пари за това нещо. Непрекъснато, да. Така. Пешо в други ден продава колата. Държавата пак взима пари. В други ден Иванко купува колата. Пак взима пари. И аз питам, та държава, що нон-стоп взима пари? Що нон-стоп взима от това, че ти си продаваш колата? Така. Плащаш гражданска отговорност. Пак държавата. Плащаш данък. Технически. ГТП. Да. Държавата взима. Плащаш данък за колата, че я имаш. Винетка. Пак взимаш. Да. Винетка отделно. Така, какво става? Екотакс. Моля ти се. Ти имаш 5 коли на твое име. Ти си решил, имаш ги на твоята фирма. Така, няма един номер или два колкото ти искаш, за да си караш твоите коли, когато ти имаш. Защото ти сам не мога караш 5 коли. Да. Мога караш една в този момент. Е? Така, но ти плащаш 5 винетки, 5 данъка, 5 ГТ-5. Защо бе? Нали, дай да на номерата. Той е номер, нали, е за това. Да. СВ2038 е господин Карбовски. Не е неговия, просто си измислям. Не. Ти на този номер, защо трябва да плащаш 4 пъти, като ти не мога да караш едновременно 4 коли? Ако искаш да дадеш на прекрасната си съпруга, ще извадиш още един номер, си плащаш на него. И ето ти е един проблем. Така, ретроавтомобили. А ти искаш какво да кажеш? Чакай, че не те разбрах. Искам да кажа да копираме... Ако аз имам две коли, защото аз приемам, искам да ги сменям, да бъдат с един номер. Да.
Ако искаш втори номер, окей. Между така в Щатите в началото на автомобилната епоха. И така и в момента. Така и в Швейцария. Така ли? Защо не взимаме нещата от европейските страни? Говорихме си за скоростта, че намаляваме и мощностите, което е пълен абсурд. И това е абсолютно... Трябва да застанеме, всичките да застанеме на нос. Не е проблема в скоростта. Ще намалиме максимална скорост на магистрала. Що? Що не вземеме от немците да махнем ограничението на магистралата? Защо си дължи да пропагандираш? Едно от добрите неща, които направи Бойко. Защо за Бойко? Защото той пусна магистралата да се кара 140. Това го направи той. Много добре си спомням, защото на магистрала в нормален ден, когато няма голямо натоварване, съвсем нормално да караш над 120. Ама, Мартине, закона за автомобилите не е сменен от 60 години. Знаеш ли, че колите на всеки 3-6 месеца еволюират? Да. Значи да седне някой наистина, който е експерт, да се съберат, да ги проберат, който разбира и да напише закона, да го сменя този закон през 2-3 години. Не може ти с автомобил, който е измислен 23-та година, да се възползва от закон, който е измислен 65-та година. От 2 години няма парламент нормален, той иска да събира, да променя закон. За колите иска да променя закон човека на всеки 6 месеца. Е, да, да, ти нямаш парламента за бюджет. Ама виж, че последните 2 седмици преди да се случат тук сериалите турските, виж, че беше само това. Кой къде е минал, кой кова кара. Защо не спрат това пиене и това каране? Знаеш ли, че може да се реши проблема? Ето аз давам предложение. Проблема може да се реши за една седмица. Как? Много е просто. С три промени. Първата промяна е такава. Спирате с алкохол. Така. Ето, първо упражняваме да са ме го спрели. Не да ме питат, пил ли си? Да. Не, що ме питат? Они не ме спират, пил ли си? Викам, що ме питаш, бе? Ама ако си пил, да знам. Ма не искам да знаеш. Каква е промяната? Духам и като съм пил, глоба. Така. Каква глоба няма? Те глобата е много... Точно така. Пил много ли е голяма глобата, те за 50 лева те пускат. Да. И ескорт ти правят. Да. Така е. Значи, къде е проблема? Първо спиране. Взима ти книжката за 3 месеца, но седиш 24 часа заключен. Така е. Така, защото пускате, си престъпление. Точно така. Наказата. Пускате и голяма глоба. Примерно 2000. Да. Така. Ако втори път ти се случи обаче, да, пак си цукнал, да, конфискация на автомобила. Добре. Така. 5000 глоба. И автомобила. Така. Разбира се. Да, може автомобила да не струва 5000. Така. Да. Точно така. И отделно. И да лежиш. Да лежиш. Ама да лежиш 6 примерно. Месец. Айде да не е. Да, месец, два, три да е. Втория път. Да. Така, добре. Така, но едно е да седиш заключен, едно, да, е просто да трябва да дадеш пари. Щото като си тарикат и си скарал с измама тоя месец, не, добре, 30 хиляди лева тази седмица. Трета степен на тия наказания ще имаш ли? Трета степен е дълъг пандис. Дълъг щото пандис, ти, да, го правиш умишлено вече. Първият път си сбаркал, верно е. Ама ти седи 24 няма часа. Няма да стане никога това, защото дали първи път или втори или трети път ме фашат, аз колкото по-нагоре ме фашат, примерно, ще им давам цялата си заплата, ще им давам какво... Е, значи много се кефа, че сам достигна до извода. Значи, упражняването на закона. Упражняването на закона е проблем. Дай да го измислим, измислим в Гърция. Да го измисля това. Еми аз ще ти кажа, той дето взима рушвет, той па ще лежи двойно на другия. А сега сме еднакви. Ако аз него му дам рушвет и двамата трябва да живем в затвора. Да. Би трябвало това, който взима, да е много по-наказан, много по-подсъден, защото той има полза от това. Виж, другия е ощетен. Аз давам на тебе рушвет. Аз съм ощетен, за да може ти да ми свършиш някаква услуга. Разбираш? В този смисъл, особено на улицата, в момента, в който, както е в Гърция, в момента, в който се докаже, че Ченге е взело 100 евро или 500 евро, то отива в затвора. Тогава губиш държавните осигуровки здравни, заболекарските здравни осигуровки, на семейството и здравните осигуровки и голямата заплата, която чиновниците в Гърция взимат голями заплати. Значи, ама добре, е тук идваме при следващия проблем. Значи, нали пък тия дето трябва да го осъдат, те и тези имат рушвет. А па тия дето ги контролират и тези имат. И то стана, че всички взимат. Отчаиваш ме така. Трябва да завършим някакси по-оптимистично. Значи, по веригата има един човек, който няма да вземе рушвет. Има един човек, който ще каже, абе, трябва да се направи такъв филм за човека, който не взима рушвет, който взима много рушвет и един ден кола блъска неговото дете. Нали, не дай Боже, нали. Но това е филма на живота. Ти знаеш ли, че аз познавам такива хора, дет не взимат? И знаеш, че им вика, че са бълъци? Е, бълъци и се смеят. Да, това е ясно. Това е само, нали, шега. Вицове са това. Но те трябва да разберат рано или късно през някаква ценностна система, може би религия, може би възпитание, може би политики, политиките също могат да бъдат ценни като система, че трябва да спрат. Защото рано или късно, не рано късно, някой ще пострада твой близък.
Наистина това беше ужасно. Аз, а и ние вече много бързо забравяме. Те ги, това мелачката върви. Всеки месец има по едно убийство, ще го кажа, с кола на млади хора. И аз вече дори забравих за тия, дето ще ли се женат на сливниците, които аз забравих. Да. Човека не ги е видел, бил заслепен, това онова. Това са глупости. Според мен се кара нощно време, особено се кара доста бързо и някои хора наистина много, ама много бъркат, като вместо да вземат drink and drive, лошото е, че си оставяш и колата. Просто. За drink and drive е точно това. Ние днес колко реклама направихме, наистина. Исках тук да кажа и нещо друго. Ние как да е? Ние с него сме някакви цървули, които се оплакваме от система. Абсолютно. Обаче, ама се мъчиме да променяме. И не, те ни се смеят, не, и ни обиждат, и ни се подиграват. Ще кажа как е започнала промяната по времето на турското робство. Богатите хора се събират и решават да назначат даскал или даскалица, да дадат пари от техните меджиди и златните турските и да направят читалище и училище. И богатите хора се стараят да създадат общество. У нас искам да кажа нещо за богатите хора и да си кажа за Револют и за PayPal. Благодаря ви в Patreon, че още ни търпите и ни издържате. Набелязвам, днеска, вчера гледах таблицата на хората, които пускат за църквата. Нали, правим една църква. Там е пълно с хора, които дават по 5 лева и то на каса е отишъл някой да дава по 5 лева. Винаги, когато сме били част от събиране, напред, много внимавам, аз само един път събирах пари, изгорих се, сега втори, това пак ще изгоря сигурно. Винаги, когато съм бил част от някакво събиране на пари и съм имал достъп до това да видя кой дава, там винаги дават бедните. По 5, по 3, по 2, по 1. Те се спасяват взаимно. И аз тук се обръщам към всичките богати хора. Не говоря тук за църквата. Говоря за това, че богатите хора, седнали върху парите си като леприкони, те смятат, че не им трябва нито свободно слово, нито държава, защото те може си купат всичко, може си купат дори държава, нали, чиновник, нали, нито образование и ред. Примерно, разбираш, защото те могат да избягат и пратят децата. Обикновено така правиме богатите хора с тебе. Нали. Значи, тук има нещо много красиво. Богатите хора нямат никаква идея да се намесят и да правят от държавата държава. Знаеш, що е това? Защото те измукаха именно кръвчицата на държавата и те... И повечето хора от нас са заблатери чрез държавата. Погледни ме мене. Никога не съм работил държавна работа. Никога. Никога. Аз съм на ПСИ. В този смисъл искам да кажа на всички прекрасни дедаци и баби и хора, които отиват на касата и пускат 5 лева. Той има и такса към 5 лева банкова. 3,50 или 6,20. Мама ви стара, да. Които пускат за църквицата. Не дейте. Това си е вашия хлеб и кисело мляко за днес. Ние църквицата ще направим и без вас. Но се обръщам към големите, така тия дни имах много комплименти, към големите и богати хора. Големи и богати хора. Аз се казвам Мартин Карбовски и се опитвам да правя свободна медия и разчитам на вас. И именно на вас, богатите, искам да кажа. Няма как да ям комплименти. Колко съм смел, какви хубави неща съм написал, какво интервю съм направил. Няма как да платя тока си с комплименти, няма как да платя най-вече на екипа си, който успявам толкова години да поддържам, то плащам, то не плащам. Те милите, те седат и чакат нещо да се случи. Та богати, мили хора. Вие, от някои от вас, дори ми се пишат приятели, нали? Абе, не мога да ям комплименти. Това е, не ме грете въобще, по-време напсувайте, кажете, не беше прав, ма е тук да продължиш да работиш, нали? И аз искам наистина да ангажирам богатите хора. Защото искам да ангажирам и емигрантите, защото знам, че те са единствените, които ги еня за тази държава. Тук, драги емигранти, трябва да ви кажа, тук ние седим и чакаме да спихнат нещата, да изгният. Не знам дали си виждал, аз не съм виждал, в казармата видях голямо животно фърлено в реката и понеже там периодично ходихме и аз успях да направя нещо като таймлапс, как се казва сега. Да. И очите ми запомниха как съществото в началото е изглежда като живо, след 3-4 дена се подува, след това го нападат всички личинки и животни, след това почва да стърчат кости и то в един момент опи изчезна, развлече се. Така в момента България гние. Аз това го видях в казармата и като градско дете бях много учуден, нали, как природата си прибира при себе си онова, което е умрело. И тук трябва да кажем на всяка цена. Макар че България гние, тя не е умрела. Онова, което ни трябва на нас, е да се отреже гнилото.
Ампутация ни трябва. И нашата ампутация ще, ще... Аз съм лош пророк. Ще се случи с ампутация и на територия, ако трябва. Обаче, поне някакси да се пречистиме. Разбираш? Ние се нуждаем, България не е умрела. Не бива да се отказваме от нея. Ние се нуждаем само да отрежем гнилото. Като вземете на ябълка да видите, че има нещо там черно петно. С ножа се изрязва това. Дори по-бедните хора, Бог да го прости, баща ми, много беше ябълки. И когато те, има, имаш един такъв пенистой, ядеше тия, които са загнили. Защото, защото за да ги спаси. Да. За да ги спаси, разбираш? И да останат другите по-дълго. За децата. Те, другите бяха децата. Та той, нали, изрязваше така хубаво като един хирург, нали? И, и ябълката се изяжда. България трябва да бъде оперирана. Няма така мутирана, ще оперирана. Защото това е операция вече. И се нуждаем от, от операция. Сега някой ще каже Кърбовски зове за специална операция. Не. Нуждаем се да се прочистим и това, а, ако не го приемате като хирурзи, приемете го като хора, които трябва да си направят клизма. За мен нещата трябва да почват, винаги съм го казвал, в каквато и да е посока, от децата. Значи не. Децата не почваме ли да ги учиме, за мен е сега, можеш... с, нашия, с нашите животи няма да стане. Някой учи децата и то, който учи децата, той трябва да бъде променен, нагласен и оправен, за да може той да те учи децата. Е, от експертите. За да произвеждаш деца, ти трябва завод за деца. Народът е завод за деца, училището е завод за деца, разбираш? И то завод за деца, което бълва... деца, които не знаят кой е Левски, какво се случва в държавата, не знаят как откъде идва тока. И никой не го интересува. И не го интересува. Ние наистина се давахме на такова поколение. Искам ти, да ти разкажа една слъзлива история от миналата седмица. Воза се в едно такси и се обръща към мене. Таксито супер спретното, супер чисто, вътре мерише на хубаво, качвам се и момчето е на около 23-4 години, обръща се към мен и ми казва: "Абе, бришка, ти бил ли си на циганска сватба?" И аз му казвам: "Бил съм." И той вика: "Да ти кажа, аз съм истински циганин и съм горд с това нещо." Mm-hmm. Вика: "Ние циганите мразиме мангалите." Вика: "Като, както вие имате мангасари и ние имаме мангасари." Вика: "Ние ги делиме." Вика: "Аз гледам 4 деца, плащам си всички данъци, гледам си колата, но..." Вика: "Много ми е жал за вас, българите." И аз му викам: "Защо?" И той вика: "Защото вие си забравихте и загърбихте абсолютно цялата същност. Вие, за мен е важно аз да си ожена децата, да ги изуча и това е моята цел." И да имам, да, вика, и да имам деца. Да. А вика: "На вас не ви пука, вие забравихте си празнувате празниците, вие не държите, вече ви наблюдавам като ви воза, нема Гергьовде, нема Нова година, нема Коледа, нема, не си почитате героите." Вика: "Това е, съжалявам, просто, ама това е самата или истина." Или просто ги вози пияни българите и ги наблюдава. Това е самата истина. Да. Това е съзлива история. Ние не си държим, да, не си не, държим на обичаите, това, така че това на къде... Това е диагноза, това е лечимо. Ние имаме проблем с главата. Държавата нема глава. Или ако има глава, в нея са вкарани много неприятни бръмбъри и това идва отвън. Ние сме колония и с това трябва да започнем. И... Не, аз не имам против да сме колония, днеска, обаче да ни налеят малко, бе, да дойдат, да махнат тия хора, да ни сложат, каква ще да е колонията, ако днеска... иска да е и марсианска, но да дойдат и да сложат хора, дет разбират и да кажат: "От днеска се прави това, защото да. Е полезно." Днеска Дахер има една велика идея, аз се съжалявам някакъв път, като вие хубава идеи, искам да съм мой, ама не са. Дахер е написал нещо много просто. "Дами и господа," това е една Дахер идея, нали, да не кажете, че е моя. "Дами и господа от Американското посолство, така и така ни управлявате, дайте да махнем посредниците." Жестока идея. Няма нужда да плащаме на Кирчо и Кокорчо, за да ни управляват. Ни е няма нужда Борисов да минават през него всичките кинти от Европа. Не, дайте човека посланик американския, така или иначе ни управляваше дълго време Руснак, имахме някои успехи преди 50 години примерно, да ни управлява американец. Назначават и на американец, днешния американски посланник е симпатичен, плешив, леко прилича на Тодор Живков. Ние имаме носталгия към това. Абе, господа от амбасадата, съвсем логично е да поне, ако ви се струва смешна моята идея, поне намалете броя на тия посредници. Защото те в парламента се роят преди века 3-4 партии, сега са 7-8 партии. И тия отвънка на хлебници и експерти и други неща, разберете, господа от амбасадата. Много посредници, бе, господа.
Ма много бе. Много чакълък си се дава. Много чакълък се дава бе. Много чакълък, много далавера. Аз съм тук, какви ще аз? То да са, всичко да стане в Кадилаци и да. В Крайслери, да стане в лимузини, едни широки булеварди, едни хуи асфалти да се изтрескат, да. Едни летища тук да се направят. Я колко свободни села имаме, това да се да. Засели, се, да дойдат такива. Аз предлагам всички, които ходят на конкурс, там примерно Мис Бикини, първите 10 да ги изпращат. Некое къде? Село до Враца, следващите 10 в друго село до Пловдив. Тук да населват, какво лошо има? Има, ще ти кажа. Преди 2 години наказанията за проституция, просяне и безделие бяха отменени от наказателния кодекс. Смятам, че там е проблем. Тогава правих един коментар. Сега си го припомних. Проституцията, безделието и просията вече не са престъпления. Ако скоро под натиск или от някъде заради либерализацията махнем и кражбата, и унищожението на държавата. И наркотиците. Наркотиците, значи вече сме влезнали в един чисто нов модерен либерален наказателен кодекс, в който ще живеят децата ни. Ема тогава трябва да се отмени полицията, най-вероятно. Да, със закон. И да. Всички тия там не, съди... Не мога да отменя, защото някой трябва да взима някакви кинти там. Нали? Те идеята е да стоят на знака и да взима някой нещо, разбираш. Те ти правят проблеми да взимат. Това е истината. Горе никой не. Никой добре, не а що не го направят това с, между другото, с глобите да е процент към полицията? Ти знаеш колко много глобиш има? Значи, ако директно му дадат на човека да му не дадат... допускайте този човек до управлението. Той има твърде агресивни пазарни идеи. Аз и не искам. Ама виж, то в момента става така, само че е неофициално. В другия случай ще е официално, поне ще знаем колко е чакалъка. Щото сега нема, то нема определение да. Колко е чакалъка. И другото, трябва да е официално, всеки политически разговор трябва да се дава по интернет. Абсолютно съм съгласен. Аз тия дни се замислих и както се шегувахме с Руди Гела, нали, пуска някакви записи. Си казах ми, това момче всъщност той пуска онова, което всички знаем. Да. Вече имаме повод да го изговориме, а те имат повод и да го узаконят тези, които искат да го пробутат. Ти си прав, значи тези имат заплата от нашата заплата. Той работи да. За нас. Гошо, Пешо, да, Иван. Гошо, издаде. Пешо, Иван, той защо издаде, да ги да. Няма в интернет? Ами, трябва да се направят такива с картинка. Цъкам, искам да слушам от 8 до 6 какво прави, примерно, господин Гошо Иванов. Цъкам Гошо Иванов цял ден да го слушам, да го видя какво липсата прави. Липсата на око, което гледа какво правят политиците, е причина всичките ни беди. А наличието на око, което гледа обикновения човек как пресича, е фашизъм. Защо не си сложите камери в кабинетите? Както има камера, кой как пресича? Кой каква скоро се движи? Айде в един свят на много камери, първо камери да започне отгоре надолу, да ги сложим в правителството, в Министерския съвет, по коридорите и да бъде ясно какво се случва. И всеки разговор, който не е официален, да няма тежест. Точка. Това, разбира се, пак е някаква антиутопия, но ще бъде чудесно, защото Руди Гела играе ролята на камерата, която ти казва какво правят политиците. И ми извинявай много, аз бих инсталирал всякъде такива Руди Гелски камери. Разбираш ли? Нали, той е там да вземе решение от нас. Да. Най-правилното. Да. Ми нека. Добре. Нека. Аз предлагам да престанем да се тюхкаме. Има хора, които много обичам и последните години ги пускам така доста често да говорят, нали, с мене. Почва да прилича на тюхкане. Тюх, въй, вайкане и тюхкане е повече отколкото. Ама ние с тебе двамата сме като бабите. Това е разликата между. Това е разликата между бабите отвънката и. Те си говорят и нищо не се променя, и аз и ти си говорим и нищо не се така. Променя. Не е така. Променили сме доста неща, повлияли сме на доста процеси. Не е самочувствие. Да, но... Много е малко даже, но имаме възможност, защото би трябвало, трябваше истината да е сила, журналистката да е сила, народецът да е сила. Вие се отказвате от това, което ви е дадено по рождение. Да сте богове в собствената си държава, да ви обичат, уважават и да не ви ебават. Така да завършим. Вие не се отказвате от тези права. И не може някакво посолство или някакви хора от Харвард да ви скачат на главата и викат, че те знаят повече от вас. Ще почне една много важна тема от тук нататък. Темата е хюбрис. Много четох за това. Има нещо, което в гръцката литература, древногръцката, се нарича хюбрис и това е високомерие, заради което целият ти род получава наказание. Нашия хюбрис, ние издигнахме да България са много високомерни към държавата си и най-вече западния хюбрис, който смята, че технологично поне са по-напред от нас, могат да ни правят на калитко. Разбираш, на идиоти. Така че ще говорим и за хюбриса някой ден. Благодаря на фицата, че дойде тук. Успя ли си ползваш пищовите? И ми аз така бях захапал, че то горе-долу да. Съм си казал, което има. Просто си подсказвам. Не знам кога ще пусна Филип. Аз смятам да направя следното нещо. Да пусна всички видеа, които имам в рамките на една седмица и да хода да си скъсам черния потник. Аз се изморих.
не го казва с някаква мъка и тъга, ние с тебе ще се оправим, нали? Всеки българин по-отделно ще се оправи. Но ние заедно не представляваме сила. Разбираш, това, което ти казах за нуклоните в ядрото. Трябваше, когато сме заедно, да сме по-тежки. Да успяваме да се обединим и тогава това да ни носи тежест. Не. Нашата тежест е, когато сме сами и когато умираме самотно обесени от империята. Тогава ставаме много велики, разбираш. Вечер, като се прибереш, си легнеш, чувстваш ли се доволен от това, което си свършил днес? Ао, какъв хубав въпрос. Никога. Защото аз от това не мога да спа. Защото ме лъжат от дечица е такива, до майстори и големи хора, нали, и политици, и телевизор. Аз се чувствам в свят, където ще избухна. Аз се чувствам в плутониво ядро, което се нажежава от тия лъжи. Аз се чувствам като критична маса лъжи, която рано късно ще трябва да гръмне. Ако пак се обърне към физиката. Аз пък знаеш, че си лягам и съм толкова щастлив, като правя някакви неща, правя, показвам на хората и един човече само като ми напише и ми каже благодаря ти заради тебе, аз така, кога си купих и детето ми, целото ми семейство, да. Толкова ни е хубаво. Лягам си, усмихвам се, заспивам и викам, е за това мога утре цял ден да бачкам, ако ще 20 други да ме псуват. Това не ми пука. Патетично ми се струва, не знам дано е верно при тебе, но ще ти кажа какво открих аз. Патетично, ама готино. По трудния начин. Нито хвалбите, нито псуваните ми помагат да работя по-добре. Е много просто, много е просто. Въобще няма никакво значение дали благодаря ви за хвалбите, нали. Но и Осанна и Распниго са еднакви безполезни за мен. Еднакви, защото аз нямам съучастници, нямам меценати, нямам спонсори, нямам рекламодатели, нямам пазар. Нямам пазар, в който да мога да се развивам. По-добре е да те харесват, отколко да не те харесват. Ти си още суетен и млад занимава се с медиа човек. Нали? Като поостереш малко ще видиш, че нито хвалбата ти върши работа, нито псовнята. Но да, по-добре е да има така повече хвалби, нали? Да, защото пък някой път, това го разказах тия дни, защото ме нападнаха пак в интернет. Аз бях чисто нов автор в Егоист и всички в нашия балон, редакцията и другото. Много смел автор, аз се появих. 5, 6, 10, 20 неща. Една година съм работил, нали? И се чувствам като вече звезда. Лицето ми още не е разпознато, но Карбовски беше. И един ден тогава нямаше фейсбуци, имаше чат стай. И някой ми показа чат стая, в която хората си говореха за Карбовски и за Егоист. И аз си мисля, че ще чуя нещо хубаво. А то вътре беше... Остата без... Просто аз се разревах, тогава се разплаках. Викам си тия, какво, защо, те не ме познават, кои са ти, аз почнах да го преживявам, разбираш. В момента е така в Твитър. Аз си направих, опитам се да се премеса от Фейсбук в Твитър и тия ме заплашват, ти няма да издържиш, ние ще те унищожим, ти от тук ще избягаш, Тошко Родонов избяга и ти ще избягаш. И това са обиди. И, аз съм свикнал вече дебелокожието, явно трябва да проработи тук, но... Колко работа може да свърши с тия българи? Те пишат на български. И представи си, за тях аз българин съм. За мен те са българи. Но те първи ме нарочиха, че аз съм предател, че аз не съм онзи, който... Аз просто искам да задавам въпроси. Какъв предател може да бъде човек, който задава въпроси? И край. И това исках да ти кажа.